Здравейте, хора! Аз съм Мистер Мъни и играем Minecraft 15.2 чудо. Това е чудо. Това е оригиналният ми скин, който виждате. Да играем да играем чакайте. Какво да играем? Да играем на... Не. Днес ще покажа как да си направите пълен enchanting table. Значи, примерно, ето това е пълен enchanting table до 30 левел, както виждате. И този урок е за да ви покажа как се прави пълен enchanting table, когато играете примерно когато играете на компютър или Android. Не съм гледал в интернет, просто така ми дойде музата един ден. Примерно с такова дърво, може и с друго, и с бяло. Ето така, така и така. Слагате enchanting table, ето този enchanting table, ето тук. И слагаме наковалнята тук. Как е 300 лева? Проверяваме Fire Aspect 2, значи на меча си имаме Fire Aspect 2, Bane of Arpods 4 и Knockback 2. Разбирате ли? Ето. Като на картинката играя. Много готин. Също да ви покажа какво съм направил с вода. Ето. Това е кирк. И това е кирка, само че в по-малък вид. Вижте два enchanting table. Разбирате ли? Това е смисълът на живота. Това е смисълът на enchanting table. За още уроци пишете в поредица. Пишете дали поредицата ви харесва да правим някои работи. Примерно как се прави голем, как се прави това. Тази водната кирка. Или как се боядисва кожена броня на кон. Изберете си. Това слагам тия глупости. Втория урок ще бъде за голем в другия епизод. Утре де, накратко. И така. Надявам се епизода да ви хареса за Minecraft урока ни. Надявам се да ви хареса. Аз бях Мистер Мъни. Вие бяхте мои парични банкноти от тотото. И вижте тази овца. Как се боядисват овце, как се привличат. Такива работи. Така, това беше от мен. Аз бях Мистер Мъни. Вие бяхте моите банкноти от тотото, както казах. Абонирайте се за този клип. Абонирайте се за мен. Лайк. Не забравяйте да лайкнете клипа. Пишете в коментарите. Да продължавам ли поредичката. Аз ще се продължа, без някой да ми казва. Но все пак. И до другия път.